3,17 евро струва капучиното. Ко стана? Аз казах, че вече цените се дигат. Майко мило! Не, от една гледна точка разбирам, че нещо произхожда след Нова година, винаги трябва нещо да се дига. Но не е чак толкова, защото 3,17 беше 5,60 или 70 лева. Това е точно не е 3,17. А пък сега 3,17. И когато става дума за нашите цени, аз сега си мисля, и представите си, разходите се увеличават. Нали така, всичкото се увеличава. И кой плаща? Финалният потребител, конечният потребител. И от гледна точка на икономика, нали така, когато го гледаш, разбираш, че никой не страдае от това, освен обикновените хора. Или конечният купувач. Да, купувач. Почвам да забравям, трябва да вземам пак да говоря ми трябва репетитор, български език. Да може да ме надръпа на толкова, като аз да мога да таковам. Да изразявам си мислите толкова, като да хода чак на телевизия. Езика ми се заплита. Майко мило. Пънете това не полинка в описанието на профила.